Андрей, стигна да изкачваме. Защо? А? Защо пиете да го изкачваме? Моля се, запила! Да! Тук има едно нещо. Бобе! Тук има едно нещо, като това на възглавницата ми, само че много по-голямо. Сеща се? Не. Трънда. Те да бе! Чакай де! Сещаш се какво имаш на възглавницата ми? Моля? Онова мъхистото на възглавницата ми. Къде е бе? Тук има огромно като жаба. Покажи ми го. Чакай! Къде? Това е някакъв като мъхист паяк. Искаш ли да го видиш? Знам! Коядната оряховица, село е типично. Влезла се. Това е скучното. Аз се казвам. Много следна е. Има 32. Анастасия, има ли? Трендафил. Трендафил. О, не. Скулптурите са ми бакалаври, дипломират. Дипломирани. Цяло. Като абсолютни идиоти.